Може ли да пеем? Да, капитане, да! Моля, господин Пилат. О, Кайл. Как мога да откажа на теб? Готови ли сте, деца? Ние сме готови, капитане! Какво казахте? Имам пясък в ушите и... Нещо не ви чух! Ние сме готови, капитане! На морското дъно кого виждаш ти? Спанч-Боб, квадратни дашки! Жълтурчо на дупки с сини очи! Спанч-Боб, квадратни дашки! Какво ли разбира от морски дела? Спанч-Боб, квадратни дашки! Познават коритките, няма шега! Спанч-Боб, квадратни Готови? дашки! Спанч-Боб, квадратни дашки! Спанч-Боб, квадратни дашки! Спанч-Боб, квадратни дашки! Тишина! Защо? Харесвам песента. Каква ли е? Аз изобщо не я харесвам и за това я спрях. Но тази музика е ужасна. Така ви се пада. Ама защо говоря с вас? Да вие твари се ниш, какво ви знае ума? Песа си спадате, що ми има буклук на поднос. Пътувам аз във времето, навътре в пространството. Пазай планети и звезди, сега разбирам с вас. Песента е лоша и това не ви помага. С вашите глупости спрете веднага. Вие сили с мен не берете, съветех и стойте и от чопките ви звук да не чувам. Я сте, Гари Бог, кого обиждаш ти? Стабилните! Въобще не ни е до от теб. Не ти с приземи, попадаш ляските. Ти нямаш нашата сила. Щом кикнеш, гърми! Защо е толкова стар? Защото стар от света е. Окован в самота. Да, това си е гадно! Вие там провлачвате филма така! Да си довършим песента във времето ти ни върни. Добре. Спанч-Боб, квадратни кашки! Спанч-Боб, квадратни кашки! Спанч-Боб, квадратни кашки! Спанч-Боб, квадратни кашки! Не беше зле, всъщност. Всем привет, дорогие друзья, с вами Жанна. Мы будем сегодня играть в Губка Бобу. Это Губка Боб квадратные штаны из Nickelodeon. Смысл игры, чтобы ходить и заходить в эти дома и собирать. Главное, чтобы это не умер. Гэри, чтобы не умер. Вот такая у нас проблема. Ну ладно, давайте начнем. Меня зовут Жан. Можете подписаться на мой канал. Да, можете подписаться. Подписывайтесь, пожалуйста.